на светлина, сгрява и възвисява. Допусти след стихотворението, дало на слова на тази чудесна книга, се натъкваме на стихотворение с смущаващо от пръв поглед заглавие. Тиква. И какво поетично има, ще запитате, с основание в някаква тиква? Ами, прочетете го и ще разберете. Това стихотворение, което без колебания би включил в някаква представителна антология на българската поезия, поетесата не просто привижда себе си като дете, но сякаш навлича роклята на младата си някога майка, идентифицира се с нея, което е възможно единствено в поезията. Днес ще бъдат представени книгите Различна есен, стихове, Сълзи за катерицата, документален разказ за лишените от свобода, книга с две лица, иконата, разкази и горчиво мляко. Благодаря ви, че сте наш гост. И аз ви благодаря, госпожо Тодорова, благодаря на госпожа Михайлова и съм развълнувана, че тук се малко колега от Ловеч. Винаги е приятно човек, когато отива да срещне очи, в които по някакъв начин говорят, а не спят. Това, което прочетохте вие сега, Симеон Каджиковски беше мой състудент. Той беше един великолепен литературен критик, не защото е написал един път или два пъти за мене, а защото, ако някой от вас е погледнал тези много томника на западноевропейската литература, ще види как анализира един човек, колко богата е неговата култура и колко неща е оставил след себе си. Аз не се възкая, че съм оставила кой знае колко, но все пак 20 книги съм написала, имам някакви стъпчици в обществения живот, имам 3 деца, 5 внуци и 1 правничка. Искам да започна с 4 кратки стихотворения, понеже стана дума тук за тиквата и нея ще ви прочета. Но аз ги избрах не защото знаех, че точно това ще бъде прочетено, а защото това бяха стихотворения, които Татяна Лолова обичаш и ги четеш. Те са 4. Хайде де, това е тази стихосбирка, която вие цитирахте, късен памит. Хайде де, какво съм се намръщила, този ден с миски зъб ще мине и черупката на старата ни къща, пак ще е фураж и сенки сини. Хайде де, нали това знам отдавна, всеки ден е с миничко отрова. Тя ще трупа силите си бавно, за да клъвне прага ми с подкова. Хайде де, какво съм се отпуснала, толкова е хубаво да дишаш. Кухнята да пее, пара вкусна, с бехме чушки, вече ми да пишеш. Хайде де, какво съм се разкиснала, тука са тревите и цветята. Съм и изборът за мен е блиснал на живота капчицата свят. Сега ще ви прочета едно любовно, ще ви обясня как се пишат любовни стихове. Това не е защото човек непременно е влюбен, но някога е бил влюбен. Надява се, че някога ще бъде влюбен. Тоест, това е някакво обобщение на чувствата мои и чужди, които съм срещала по пътя. Някога, когато плаках за някаква изгубена любов, моята лева кардиолог ми каза така: Юке, ще дойде ден, когато всичко ще се слее в един образ, любовта. Няма да бъде този или онзи. И аз тогава написах едно стихотворение за вещание. Но сега ще ви прочета едно любовно стихотворение, което се казва Песен. Какво е любовта? Леската жилава и лечниците млечни. Какво е тя? Жадуване за вечност. Къде? Заключва думите. Защо мълчи? Послушай вятъра. Виж 4 очи. Какво все пак обича? Край нея времето безшумно да изтича. А как изглежда? Как? Звездица бисерна, мастилен мрак. С какво се брани? Тя е беззащитна. Белязана е с рани. Какво са звуците за нея? Штурчетата, които из полята пеят. А жадна ли е тя? Пие ли вода? О, ненаситна тя е за беда. Защо беда? Изгори безброй.
Но казва тя, аз имам извор свой. Страхува се, че може да пресъхне. Да, тя е крехка, като дърво. Какъв е смисълът с такава, какъв е смисълът с такива неизвестни? А колко като не знаеш песни? Аз мисля, че любовта към един човек, към деца, към близки е нещото, което движи света. И сега тиквата. Боря се с тиквата, деля я. Утре денят е прекрасен, неделя е. Дърпа ръкава ми старата къща, под балкана, в ноември на мръщня. Чаят от шипка най-тъмно червен, пушно чашата пълна за мен. Лучник с буквите стени изписан, малко киселец, лекичко кисел. Гладната печка с окастрено пънче, устаряла врата, подарява ми трънче. И прозорец с мъглата от пари, маса стара, чисти бобец са шарен. Майка топли вода за чиниите, слага пристилката, мие ги. Някой вика отвънка от двора. Сол, лъжичка, подай ми мазора. Боря с тиквата белия. Утре денят е прекрасен, неделя е. Дърпа ръкава ми старата къща, всичко изгубено идва и връща. Всички поели с килимче вълшебно към небето и спомен, че хлебно взимам в ръката от тиквата лижа. Пак съм детето на две дни, без грижи. И сега това е най-любимото на Таня Лолова, с което ще завърша това кратко авторско четене. То се казва Бобна Рокля. Къде си тръгнала? Навън вали. А знам ли утре аз дали? Вземи един чадър поне. Аз искам дивите коне на капките да ме пригазят, а не тавани да ме пази. Но без чадъра ще си мокра. Красива ще е тази Рокля. А утре може да си болна. Но днес нали са птица волна. Таня много хубаво четеше това стихотворение. Вижте, за мен всъщност така, книгите бяха нещото, което се появяваше случайно. Аз и работех. Всички, които знаят какво представлява една редакция, знаят, че тя поема много времето на един човек. Мен ме бяха научили във Вестник Труд, където започваме, че мога да пиша текстове под снимки. Кой каквото правеше, Юли, освен репортажите, пишеше и текстовете под снимките. Живота на един журналист не е никак лек, защото при него идват хора с много болка, с много мъка и аз не знам дали частица от това, което нося в себе си от тези срещи, съм успяла да кажа в тези книги, но съм взела тази книжка, която през 85-та мисля, че беше издадена, да, 85-та, спечели наградата на читателя на вестник АБВ. В нея има отделни разказчета, но там има и един много тежък разказ за една бременна жена, която за една жена, която би бременна жена. Това е една история, която се случи край София в село Иваняне. И тогава, вие знаете кой е Димитър Попов, който беше после наш премиер, той тогава беше съдия и се обади и казва: Юлия, ела, искам да чуеш. И аз слушах това дело, срещах се с тази жена и бях много впечатлена от това, което ние всички знаем и сме чели из книгите, че душата на човека е доброто и злото и ние никога не знаем, както казва Лунтен, какво ще надделее, какво от него ще излезе. И тази прекрасна, иначе жена, пилиска, интелигентна, красива бих казала, която имаше свое дете, в пристъп на ревност за това, че нейният любовник е чичо на младата жена, уби тази жена. До такава степен жестоко, че дори детето, което можеше да бъде спасено, защото това е в момент, в който то ще се роди скоро, тя не беше направила стъпка към това. Тази книга съм събрала нейните писма от затвора. На това, което каза майка ми пред съда, казвам ми го само като илюстрация на това, колко болка трябва да понесе един човек, когато тръгва да размишля една история и колко тези неща не остават без следа в сърцето ми. Разбира се, това не е единствената история,
която съм срещнала в опета си и на която съм посветила много време, мисълта, че нещо мога да променя. Наскоро мой познат лекар ми каза, че аз нищо не съм направила в живота си. Говорихме за това, че в Албена събирам лекари от цялата страна, колеги от цялата страна, Милко и Стела знаят, и госпожа Михайлова знае, която е изнасила там лекции. И той каза, в една страна, в която нищо не се случва, какво промени ти? Нищо не си променила. Разбира се, аз си поплаках чисто по-женски, защото смятам, че на моите 82 почти години след месец или два, аз все пак някъде съм драснала чертица. Нали, ние сме се борили тези здравни проблеми, които се разискват там, да стигнат до министър. Професор Кременци, с когото първи стъпихме върху основата на генетика и оттам, генетиката и оттам тръгна всичко, ами той човек така самоотвержено тропеше на министрите, говореше за редките болести, колко неща, които могат само да се променят в случай, че има хора, които искат това. Аз съм го искала. Може да не съм прекроила света, но смятам, че своята чертичка съм оставила. И какво да ви кажа? Защо обичам да пиша? Обичам да пиша, защото всеки има нещо, което му помага да изповяда себе си, да превъзмогне самотата или да превъзмогне нещо, което иначе не може да сподели. Всички носим болката от загубени родители, загубено дете или каквото и да е там. Нещо, което ти е те ударило силно. И не, думите много ме спасяват. Аз просто обичам да пиша. Ако ви кажа вкъщи какъв куп тетрадки има, които никой няма да успее да разчете или да припише. Но аз ги пиша. В моя живот всъщност, за да не бъда многословна, нещата се очертаха така. Аз бях журналист във всекидневник, оттам тръгнах. Съюза на писателите ме повика Андрей Герман. Надявам се някой от вас да е чул името на този великолепен поет, защото когато той ме повика, той беше много честен и човечен. Повика ми и каза, Юлия, това е съюз на писателите. Аз не мога да ти обещая членство, но аз искам, ти си добър редактор, добър журналист, искам тук да се прави публицистика. И така аз останах 16 години в съюза на писателите, където правих един публицистичен клуб и където се срещнах с много цинизъм и с много творчески дух, като този на Андрей Герман. Много неща съм научила от хората, които съм срещала по пътя си. Това са личности. Нека да кажа пак Андрей, те са толкова много, Соня Бакиш, където и да погледна, в каквато и посока на моя живот, аз виждам тези хора, които са ми помагали да осмисля живота си. Така че като журналист от една страна, след това пишете някакви книги, документални преди всичко, защото аз съм човек, който е закопчан за истината, ако мога да кажа. Ако някъде греша, то е защото може би не съм доразбрала нещо от тази истина. Така че съм документалист, публицист и поет някакси, между другото, но пак ти казвам, това ми донася много голямо удоволствие. Тук искам да припомня името на Таня Ловова, не защото вие не знаете много неща за нея, но защото това беше един човек, който десетилетия присъстваше в живота ми, сутрин с едно, Юле, какво написа? Чети! И с... Ние сме обикаляли, тук сме идвали на госпожа Михайлова и Каня, идвали сме с нея преди години, разбира се. И от такива хора ти вадиш една полука. Ако искаш да бъдеш полезен някому, можеш. Ако не искаш, ти си избрал другия път, на егоиста, живееш си там някъде, подаваш ти пълцата. Когато си поискаш, аз за това може би се включих и в много обществена работа, може би и за това в деня, в който се пенсионирах, направих тази фондация МОС, като си внася днес от столя фондацията.
И оттам нататък, знаете ли какво си мисля? Когато човек много силно иска да върши нещо и да помага, нещо му помага. Аз не знам какво е то. Но когато тръгна отначало, как ще се съберат пари, за да събежкам 140-50 човека? Клиники, директори на болници, току някой министър и така нататък. Ами, до последния момент събираш, пишеш писма и в последния момент вратата се отворила и всичко е завършено. И просто като илюстрация за това, че в живота няма нищо случайно, когато човек иска да помага, да постига, ще ви разкажа онзи ден един случай, защото мнозина, които са чели на времето в женско здраве, мислиха, че съм доктор. И някакъв доктор Писковиска, бихте ли ми помогнали да се свържа с един когост и така. И онзи ден това бяха все пак мои познати хора за едно дете, което трети месец с температура не е добре и почвам да търсим лекари причини. Тъй като се насочихме в крайна сметка към едни вируси, а професорът Бюро не беше в България, аз се сетих да звънна на една професорка. Детето припадна на улицата, приеха по болница и аз звъних, казвам професор Александрова. Случай е такъв и такъв. Какъв специалист да търся? Тя ме посъветва, казвам, да, то вече беше в София, може би инфекционист е най-добре случай. Затварям телефона, след малко тя звъни. Госпожа Писковиска, тук до мен е моята докторантка. Като чу за какво става дума, ето ви телефона на професор Попов, който завежда там шефа на инфекциозната клиника в София. Хайде при професор Попов и детето, слава Богу, вече отива на добре. Това ви го казвам, защото не за първи път в живота си улавям това, че когато искаш да свършиш нещо добро, то просто се случва. Просто се случва. И така, това е. Това съм аз така накратко и разпъргано, може би казано, но нещата, които ценя, това е приятелството, това е тази всеотдайност, тази, това желание да искаш да бъдеш полезен на другите. И може би и за това все още продължавам с Албен, с тези сбирки. Другото, което тази година искам до края да направим и затова разчитам и на госпожа Михайлова. Тетяна Лолова щеше да навърши 90 години тази година. Сатирата я представиха по един много неподобаващ начин. Някак си не останах доволна. Георги Тошев издаде една книга. Но аз искам хората, които са я познавали от Албена, някъде от приятелския кръг, да покажем Татяна Лолова извън сцената, като топъл човек, като човек много знаещ. Тя не беше просто актриса, която излиза, за да повтори една роля. Тя беше с една богата култура, която просто разпръстваше. Тя беше с онзи смях, който е давал на хиляди хора сили през годините. И затова тази книга бих искала. Парите са на мен. Остава това да се превърне и вече получавам текстове. И се надявам, и също така, нека се случи и в Албена отново да имаме една сериозна дискусия и сериозни теми, за което пак изчитам на госпожа Михайлова. Винаги е слушана с интерес. Вие сте щастливи, че имате такъв кмет. Просто и лекарите, и колегите ми много я обичат. Аз няма защо да го казвам това, защото вие си го знаете, но нейното присъствие ми дава много на тези срещи. Ами, ако нещо искате, питайте, защото ако ме оставите. Аз искам да я попитате.